7 бързи истории за това колко беше прекрасен комунизма. През 1956 се провежда ревизия на консервната фабрика 17 партизани Видин. Това си заслужава само заради името на фабриката. Тя установява 13 000 каси негодна продукция. 10% от бурканите са счупени. Над 1/3 от доматеното пюре е бомбирало. Загубите са за стотици хиляди. Същото предприятие през 1960 ще отчете непроизведена продукция за половин милион за произведена. Непроизведената продукция реално ще е за почти 2 милиона, а 4 тона и половина консерви ще бъдат бракувани. За сметка на това ще има непродадена продукция за 5 милиона и свръхзапаси от 6 милиона. Всичката ще бъде бракувана. През 1968 година ще успеят да счупят всеки 5-ти буркан. За да се изплащат заплати, ще вземат заем от БНБ от половин милион. 17-те партизани продължават да са на загуба и през 70-те, а през 1986 от плануваната си за първо качество продукция са изпълнили едва 8,4%. През 1987 изпълняват 1/3 от плана си заради необичайните студове, дългата суша и високите температури едновременно. Нови машини не са купувани. Никога. Кратка история на държавно индустриално предприятие Сашо Кофарджиев, гара Искър. През 60-те произвеждат печки, бензиномери, везни, маси за хранене, тенджери и черпаци. Доказват изпълнен план на 100%. Това е много, много далече от истината. Отчетени са 4 индустриални печки за по 18 000 лева, но клиентите не искат да си ги взимат. Защото всъщност не са довършени. И защото са некачествени. Поръчка от 400 тенджери за Министерството на отбраната също е върната. Похлопаците са по-малки и падат в тенджерите. Имало е да става. В продължение на години се доработват пещи за хляб за Ловеч. Произвеждат се 30 000 везни за СССР. Там не ги приемат, не отговарят на никакви стандарти. Не са изработени по чертеж, не работят точно и са направени от съвсем други материали. Изработват походни кухни за Куба, но забравят черпаците. Буквално, не се шегувам, забравят ги. Кухните чакат черпаците на пристанището, за да отплават. Напускат 60% от служителите и работните графици изхвърчат през прозореца. Някой решава в завода да се правят само везни. Производството продължава да се бави и срокове не се спазват. Военните отново връщат поръчка, пак не отговаря на изискванията. Отнова поръчка за 30 000 везни за СССР не е произведена нито една. Всъщност произведени са бройки, но са некачествени и се бракуват. Изобщо не се изпращат. Построяват поточна линия за настолни везни. Има специална камера за боядисване. Никой не е видял, че поръчка има само за 400 броя и цялата линия е напълно безмислена. За незгодите ДС обвиняват няколко бивши офицера, царисти и човек следва в Германия. Какво се е случило с тях, не знаем. Работата не върви, защото няма бакелитови детайли от завода в София. Това пък е, защото не получават бакелит от Шумен, който пък не получава дървесно брашно от Костенец. ТКЗС-то там изобщо не е знаело, че трябва да доставя дървесно брашно. ДС затягат гайките в завода и везните за СССР са произведени. Някой обаче е забравил да уведоми БДЖ. Везните чакат на гарата. Вали дъжд, везните ръждясват. Въпреки това е издаден официален сертификат за качеството от Булгарконтрол. Обяснението към СССР не искам да го мисля какво е било. Завода получава поръчка за елементи за стругове. Поръчката е оформена като произведена и изпратена, а не е започната. Всъщност няма и да се започне, просто е забравена. Но е осчетоводена. Безстопанствеността е толкова потресаваща, че служители изнасят техника закупена от САЩ през централния портал на завода. Съответно, изненада, завода е закрит. На Министерски съвет, предполагам, му е писнал. Построява се такъв завод в Лясковец. Няма да се сетите каква е съдбата му. По доклад на ДС не се спазва работното време. Не се спазват и плановете и нормите. Плана се изпълнява само по обем, рекламациите са масови. Няма нови машини и се произвеждат само стари везни. За сметка на това от Велико Търново документално купуват непроизведените везни и ги съхраняват, въпреки че не съществуват. Доставят се само отделни части, но не и везни. Но и двете предприятия отчитат дейност и си изпълняват плановете на хартия. Завода обаче влиза в новините.
Даже не с лошо. За първия работен ден от новата година били произвели 10 везни повече от плануваното. Всъщност отчетените везни са от миналия месец, а производството изостава. Заради това клиентите идват, но не могат да си получат везните. Те просто не са произведени. Директора признава, че везните са нерентабилни. Това заради ниско квалифицирани работници и ръководители и недостиг на хора. Всяка година завода обещава по-модерно и качествено производство. Всяка година това не се случва. През 80-те рекламациите са огромни, получават поръчка от Германия, която не може и няма да бъде изпълнена, защото мощностите са само на хартия. През 90-те завода обещава, отново, десетки нови видове везни. Пак не. От 6 везни, изпратени за Мостра в Австрия, без дефекти е само една. Завода губи клиенти, което при комунизъма си е направо... Продължава да се произвежда обем без качество. Продажбите отново са фиктивни, но вече няма пари за заплати. Работниците напускат масово, за нови продукти и дума не може да става. Завода фалира. До тук с кантарите. През 1970 е открит завод за гуми във Видин. Той ще е най-големия завод в региона, а технологично е на световно ниво. 8 години по-късно МВР ще съобщи за фалшификации на документи и влошаване на качеството на гумите. Каучука се дозира на око и брой лопати. Закупената от Франция техника бива системно побългарявана, вместо да се отремонтира качествено. Например, спукани тръби се увиват с плат, но налягането е друго и течовете продължават. Дали ще стигнат до някой електрически кабел, Бог знае. Пристигналата френска комисия ще установи, че състоянието на машините е крайно лошо и е необходим основен ремонт. Такъв няма да се направи. Автоматизирана система за дозиране е доставена от ФРГ, но гаранцията изтича преди да е монтирана в завода. Следователно, каучука пак се дозира на око. Това води до изхвърляне между 4 и 5 тона материал на ден. За качествен контрол се назначават млади неопитни момчета, а брака расте всяка следваща година. Има периодични пожари, суровини не се доставят редовно и се съхраняват неправилно. Само за 5 дни през 1979 година ще бъдат бракувани 1200 гуми. Поради всичко това, през същата 1979 година в България има недостиг на гуми и стартира програмата Гума за гума. Предаваш старите, за да получиш нови, рециклирани. През 1989 година завода е в плачевно състояние. В един цех заради високата температура, праха и вредните газове работят само виетнамци. Все пак по-добре там, отколкото на фронта. В завода продължават да не се използват новозакупени системи от Пирели Италия, от Франция, от Германия. През 1989 година обаче е пусната машина за контрол на качеството на гумите. Според същата 70% от гумите първо качество в България са напълно негодни по западните стандарти. Каучука все още се измерва с брой лопати. За сметка на това загиналите на пътя постоянно нарастват. През 51 са 202, 61 са 450, а 68 са над 1000. А най-много са през 1990 над 1500. Дали има нещо общо с качеството на гумите, преценете сами. Може ли износа на продукция да съсипе един завод? Може, при комунизма. Завода в Сливен за металорежещи машини е построен през 1971. Произвежда стругове. Доизградено е заваръчно отделение, защото такова не е било предвидено по план. През 1972 изпълнява 69% от плана си. Трябва да получава над 400 различни детайла от други заводи, които се бавят. Електрик Радомир, например, не е доставил нито едно годно ел-табло с команден пулт. Завода започва да ги отремонтира, а после и да ги произвежда. През 1972 завода работи около 1/3 от времето. По-големия абсурд е, че за изработването на 100 лева продукция е предвидено да се харчат 163 лева, а реалните разходи са 186 лева. Завода е проектиран да работи на загуба. През 1986 завода пак не изпълнява работния план, независимо, че е намален. Брака е огромен, има много аварии и неработещи машини. Стоят и не работят. Работниците закъсняват и си тръгват по-рано от работа. Единственият продукт, който е печелив за предприятието, е универсалният струк S8S.
През същата 68 предприятието е в трайна неплатежоспособност и за да изплати заплати взима кредит. Месечно трябва да изплаща 800 хиляди за заплати и 1,5 милиона за лихви. През 1988 директорът Симеон Съмналиев докладва 4,5 милиона задължения, съкращаване на 120 служителя и никакво обновление на машините. Ако струговете са се продавали по първо направление за социалистическите страни, ще има приход от над 4000 лева на струг. Но на държавата й трябва чуждестранна валута. Затова се изнася по второ направление за западните страни. И за да са конкурентни цените, предприятието е на загуба от 1300 лева на струг. През 70-те се създава и военно-промишления комплекс Металхим. Основният износител на продукцията ще бъде Кинтекс. 14 години по-късно задължението на Металхим към държавата ще бъде над 770 милиона. Причината – праща се оръжие на страни, които не могат да го платят. През 87 дълга ще надмине милиард, а печалбите ще спаднат с 30%. Договорите не могат да се изпълняват, затова се покриват с оръжие от държавния резерв. Ще бъдат анулирани договори за над 400 милиона долара. Ще се закупува руско и чешко оръжие и ще се продава като свое. Ще се произвеждат некачествени части за бронетранспортьори, ракети, гранати, топлинни глави. Само последните ще са с брак над 6000 броя. Некачествени заварки ще се прикриват с пластелин и боядисват. В складовете ще залежава некачествена продукция, като снаряди, които се взривяват в цевта, например. Само за 1978 година върнатата от чужбина продукция е за над 25 милиона. Края на 80-те заводите са масово на загуба. Производството е намалено на 50%, а приходите намаляват с 5 милиона лева. Само във ВМЗ Сопот ще залежава продукция за 160 милиона и ще има презапасяване с над 5000 тона взривни вещества. Ревизията през 1990 ще установи липси за стотици милиони долари. През 80-те години има бум на насилието. В градовете всеки седми е с присъда за насилствено престъпление – убийство, изнасилване или телесна повреда. Всеки седми. А в селата всеки четвърти. На 6 октомври 1979 година в София е намерен труп на млада жена. Тялото е открито в мазе на изоставена сграда в софийския квартал Хаджи Димитър. Причината за смъртта са 35 удара с нож. Момичето е било на 19 години, известно на милицията с, цитирам, лекото си поведение. Също е била болна от сифилис. След няма и 3 седмици е открито второ тяло на жена на 31 години. Убита е по подобен начин 37 удара с нож. Намерена е в друг квартал на столицата. Също е известна с лекото си поведение. Открити са още трупове, а една от жертвите успява да стигне до Пирогов, преди да почине. Убиецът е открит. 24-годишният ХБГ извършил множество убийства, изнасилвания, побои, нападения и кражби. Същия е работил като служител на МВР. Повод за убийствата на въпросните жени е, че една от тях го е заразила с сифилис. Първото си убийство обаче е извършил едва на 18 години. Жертвата е негов съсед, с който се скарват в кръчма в квартал Надежда. Никой от убийствата не е огласено в медиите, заради строгата цензура. Хората са чували за Жоро Павето, но слуховете се предават само от уста на уста. Никой не знае за Жоро Отверката, друг масов убиец от същия период. Какво е правил малолетен убиец в структурите на МВР? И колко спокойно бихме живяли, ако знаехме всичко това? Ако се чудите каква е съдбата му, за нея архивите мълчат. По това време в България е имало смъртна присъда. И докато сме на темата, друг любопитен факт. Последната смъртна присъда в България е изпълнена на 4 ноември 1989 година, 6 дни преди падането на режима. Осъденият е Георги Алински от Самоков. Престъплението – системна диверсия срещу народната власт. Няколко пъти е повреждал лифта на Боровец. И малко комунизъм за износ от 80-те. През 1987 година българска делегация начело с Тодор Живков е в Китай. Присъстват на откриването на производствена линия за безалкохолни напитки с българска техника. Живков произнася реч и натиска бутона за старт на машината. Петър Младенов описва тази история в мемуарите си така.
Линията започна да шуми и подрънква и бутилките се насочиха към мястото за пълнене, а след това и към затварящата машина. До мен стоеше Филип Марков, който по-късно щеше да бъде назначен за наш посланник в Пекин и непрекъснато повтаряше: "Ще видиш, че тази машина ще се развали." Тези негови пророкувания се базираха на дългогодишният му опит на наш търговски представител в Пекин, продал на китайците над 2000 мотокара, от които сега не работел нито един. Той сякаш прокле нашето техническо творение, тъй като след малко машината отказа да затваря бутилките. Българските специалисти се затичаха смутени, а лимонадените шишета започнаха да падат от линията и да се трушат. По едно време нещо силно изтрещя и нещастното създание на българския технически гений окончателно спря. Край на цитата от Петър Младенов. За да излезнеш да работиш извън родината, трябва да си човек на някой. Друга квалификация не е нужна. Българските строителни компании в чужбина постоянно отклоняват работници и материали за свои частни обекти. Строят негласно чужди обекти за държавна сметка. Българите в Либия нелегално произвеждат и продават алкохол. Осъдените са стотици, а електропроводите, които е трябвало да построят, са на загуба за държавата, като няма извършена никаква дейност. От селскостопански проект в Либия България е на загуба от 5 милиона долара. На загуба е и птицекомбината ни в Либия. Загубата от неизградени хладилни складове и оранжерии в Судан е 4 милиона долара. Загуба от обект в Кувейт е за 6 милиона долара. Щета при сондаж в Сирия струва 3 милиона долара, а друг от обект Хасаке 2 милиона долара. Доставяме машини на неплатежоспособно турско дружество за почти 2 милиона долара. В Ирак агрокомплект е на загуба от 7 милиона долара. Следствено дело на бившия директор на Техноимпорт доказва щета за държавата на над 35 милиона лева. През 1980 в Либия започва работа българска нефтена компания. Предоставени са и райони, които са оценени като безперспективни от западни фирми. В либийските пясъци ще потънат повече от 200 милиона долара. През 1984 в Гърция започва работа Технимар Минерал Комплекс. Ще се занимават с производство и търговия с мрамори. Гръцката част от фирмата Технимар е в тежко финансово състояние. Поискан е баланс на фирмата, но не е получен. Въпреки това фирмата е купена. България ще инвестира 2,6 милиона долара, а дружеството вече е на загуба. В края на 1988 общата загуба за страната ще е 7 милиона долара. През 1986 закупуваме фалиралата австрийска фирма за ПВЦ изделия Хох Лойтнер. Похарчени са 12 милиона долара. Цялата загуба за държавата ще е 16 милиона. Бутилиращо дружество Ортман и Хепст през 1987 е с загуба от 8 милиона марки. Ще фалира след 2 години с загуба за България над 23 милиона марки. Рьотерверк изработва лярски машини. Фалита и струва на България 78 милиона германски марки. Давам си ясна сметка как звучи всичко това. И правя най-доброто, на което съм способен, да не псувам и да запазя малкото си останал здрав разум. Понятието абсурдистан не е ново, но придобива нови стойности, когато говорим за комунизма в България. И не само тук, естествено. Та ако се чудиш защо изобщо изслуша всичко това и евентуално защо изобщо някой се е хванал да го прави, да чете, да събира информация и да го разказва, причината е само и единствено една. Когато някой ми каже колко хубаво е било при бай Тошо да се смея с глас и сълзи, да се притеснявам от неволно отделяне на течности, ако ме разбираш, и със сигурност не за да останат някои от горните имена, дати или цифри като спомен. Определено не. След всичко това, срещу комунизъм, искам да останат само 2 думи. Никога повече. Пълното видео за цялото това безумие ще бъде значително по-дълго, когато ми се оправи кръвното. То е за евентуалните мазохисти като мен, които въпреки всичко искаме да знаем и да помним и никога повече да не го повтаряме. Благодаря за вниманието, пожелавам ви безсмъртие.